Представяме ви гранитогрес Сент Грей в размер 60/120. Плочката е матирана и имитира камък. Серията се произвежда в два цвята – светло и тъмно сиво, а към основните плочи се предлагат и стъпала с чела. Серията е в неутрални тонове и служи за чудесна основа да разгърнете дизайнерския си потенциал на всяко помещение, както частно, така и обществено. В нашия случай представяме предложение за баня, където сме комбинирали плочките с бели мебели за баня, изработени изцяло от ПВЦ. Също толкова успешно би било и комбинация с мебели от дървесна текстура. Долният шкаф е с две чекмеджета с плавно затваряне. Горната част е с колонка вдясно и огледало след осветление. Смесителят, който сме избрали, е стоящ едноръкохватков. Характерно при него е иновативният и така модерен в момента цвят Гън Грей, или преведено буквално оръжейно сиво. Трябва да признаем, че наистина е много атрактивен. Това и още предложения за вашата баня може да намерите в нашите магазини в цялата страна или на hikovi.bg.